Здравейте, приятели, аз съм Деси и днес ще реагираме на един епизод от Съдби на кръстопът. Нека да го пускаме. 21-годишната Александра от София е на седмото небе, защото преди месец е срещнала мъжа на живота си, Денис. Младежът е на 24 години и е влюбен до уши в момичето. Фактът, че Александра има едногодишна дъщеря, ни най-малко не го притеснява. Напротив, даже усилва бурните му чувства. Денис е наел цял билборд заради мене. Не мога да повярвам, че направи такова нещо. Никой до сега не го е правил за мен. Наех билборд за един ден, за да може целия свят да разбере колко много обичам Алекс. Вижте ми, приятел въобще беше коренно различен от него. Той ме заряза дори преди да родя бебето. А Денис никога не би направил такова нещо. Той наистина ме обича и се грижи за мен. Денис от заможно семейство. Но тъй като не желая нито да учи, нито да работи в семейната ферма в провинцията, баща му е настоял да се хване на работа в автокъща. Един ден Александра отива там заедно с най-добрата си приятелка Фани, по време на обедната му почивка. Фани е силно подразнена от бурния поздрав на Денис. То Денис много ме дразни. Като види Алекс и се едно не е вижда жена през живота си, почва да я натиска, да я мляска. Супер неудобно. То Денис супер голяма линия. От 2-3 месеца Значи, приятели, и Фани и Камен се прави тук. Така си той веднага после там и нека го пускаме. искаме заедно, със сигурност не е най-добрия колега. Обаче е доста очудващо, приятелката му доста слайчка, доста симпатично момиче. За мен лично е малко изненада какво е намерила в него. Александра живее с майка си Румяна, която й помага в грижите за малката Лея. Тук ще видите какво ще стане нещо много интересно. Няма да ви го казвам, защото така не е хубаво, но майка му и ще поде. 2 дни по-късно Румяна е извела Лея за целия ден, защото Александра има да учи за изпити в университета, където е студентка втори курс икономика. Но когато се връща вкъщи с бебето и покупките, Румяна е много ядосана от това, което заварва. Дъщеря ми вече наистина прекалява. Гледам детето само и само тя да учи за сесията, а тя цял ден се въргаля с това в леглото. Аз ще гледам детето, тя ще се занимава с това тук цял ден. Майка ми прекалява вече. Майка и тук права да ви кажа, защото тя взела дъщеря и да ги гледа, защото има да учи за изпити, тя 100. Наистина се грижи за Лея, но има време за изпита, ще се подготвя, пък и Денис само в неделя е свободен да се види. Започвам да си мисля, че Александра прави грешка с това момче. В началото се зарадвах, бил добро момче от добро семейство, заможен, обаче се убеждавам, че той само си прави кефа с нея. На Александра и трябва сериозен човек, който да се грижи за нея и за детето. Като Камен. Въпреки че майката на Александра е против връзката и с Денис, тя прекарва всяка свободна минута с него. На следващия ден Александра е оставила дъщеричката си Лея с баба и Румяна и отива на гости при най-добрата си приятелка Фани и сестра Ихана. Трите отдавна спазват тази традиция да прекарват една женска вечер в месеца. Вечер, в която не се допускат никакви мъже. Този път обаче Александра е довела и Денис. Какво ти има? Толкова порядка на нашето женско парти. Стига да е по-толкова. Добре, не знае, събираме само момичета. Ти искаш да дойде с мен, не си не стана стига. Заповядай. Хлане, здравейте! Много се радвам да те видя и вижте какво тирамису съм направила. Изглежда много вкусно. И съм си купила нова ротичка, трябва да ви я покажа. Супер! Недоволството на Фани достига връхната си точка, когато сестра й решава да се похвали с новата си рокля. Денис обаче настоява Александра да я пробва. Ама знаеш, тая рокля не е на Александра, а е на Хана. Така че гледайте да видите какво става и Фани. Първа, а самият той излиза под предлог, че отива в банята. Не познавам Денис много добре, но ми прави добро впечатление. Сестра ми не го харесва и аз знам защо. Но това си неща между нея и Алекс. Няма да им се бърка. Абе, какво правите вие, бе? Александро! Какво бе? Какъв ти е проблема? Искате тук на масата в кухнята, вие на това ли искате? Александро.
се пали. Какво толкова е станало? Нямате ли си легло вкъщи, бе? Денис е абсолютен маняк. Ма значи така си е. Те там отишли на гости са натискат. Направо усебен от Александър. Направо е гадно да ги гледаш. Аз се опитвам да го предупредя за някои работи, но тя не иска да ме чуе. Трябва да седнем да поговорим с нея час по-скоро. Какво толкова е станало с приятеля си? Спокойно. Голяма работа, че се понатискали малко в кухнята. Не мога да си държа ръцете далеч от Алекс. Какво да направя? Ма по-добре съм с него някъде сама, отколкото да съм. Алекс, чакай! Абе, тази Фани голяма задърстенячка. Какво ми се прави на ощипана? Нали виждам как ме гледа и тъкат лигите. Само да се разприказва пред Алекс. По принцип много Нали си бил гадже, бе? обичам тези наши женски вечери и от доста време си ги правим, но последния път Денис ми се разсърди, че ще го оставя сами и затова не дойдох. И сега исках да се опитам да възстановим тази традиция, ама пълен провал. На следващия ден Александра отива да вземе гаджето си от работа и вижда как той се хвали на своите приятели с луксозната си кола. О, здравей, красавица! Как си? Добре, Как съм, и аз съм добре. Као, момчета. Ево те, братчето. Много яко. Как ходиш? Право 6-3 мотора. Добре, не? Страшна. Като колата, нали? Не май е по-добре. По-добре. Каква хубава фигура има. Много Денис, наистина много страшна мацка. Направо 6-3 мотора. Денис го познавам отскоро, в началото си мислих, че е пъпеш. Обаче като гледам какъв вкус има, определено ще го кажа според мен играч. Има доста общи интереси. Опасни жени, бързи коли. Какво става тук? Как е, братле? Ами, добре, братле, ама работа, какво става? Какви сте всички хора тук? Знаеш, шефът се дразни, като си водиш приятелчета тук. Да, бе, ама сега го няма. Добре, ама ти нали помощ, че имаш работа, братле? Трябва да караш ама физиор. Абе, не е важно сега, трябва моето момиче време да отдава. Ама твоето момиче, ама така, какво ти е дана? Помежду другото, приятели, забравих да ви кажа, че честита бъдни вечер. Да сте много щастливи, всичко така най-хубаво. И нека си продължаваме към епизода. Той е 24 минути и 4. И сме изгледали само 5. Пачка с неялата, не си ми покажа тук на приятелчета си. Хубаво да е, много добре, нашата баща ми мога ми купи 20 такива коли. Само че е стипца. Това шефа ми е дал и мога да си... А чакай, бе. Ели на Денис, когато той се обади да ни викне тук, е тази кола. Това е служебната кола. Денис, ако ги замисли за работа, брат, защото е малко по-сразмор. Аз ще уважавам работа, защото издържам се с нея, следвам право в София, плащам си квартирата и няма как просто имам нужда от тази работа. Но всичко попада върху мен и надявах се да ми остава малко време да мога да прочета, когато съм се довизал, но просто няма начин. Пъпеш, това не ви твоята кола, бе, брат. Няма значение, хубаво се като моя. Абе, Денис, знаеш, служебното е най-добре, нали? С това готино гадже, ако може и тази кола да е моя, всичко ще да е 6. Те си му и мано ни завиждат и сега за Алекс, защото много добре знаят, че не могат да забият такова гадже никога. Чакай сега, Денис. Значи, това момиче не иска да е с Алекс. Много ще хареса. Само с жената си. Аре, момчета, имам малко на разходка на захлева, ако ме разбира. Айде, се правиш. Чао! Ти беше и приятел. Много ясно. Вместо да закара колата директно на своя шеф, Денис решава да разходи приятелката си до близката горичка и да се позабавляват в луксозното возило. Това е колата на въждийските приятели. Какво правиш? Реших малко време да спечеля за нас. За това ли дойдохме до тук, нали щяхме да се разхождаме? Ладно, после ще се разходим. Престани, пак ли това искаш? Това е на колата на шефа ти. Няма проблем, Лаза. Как няма проблем? Закъснява, майка ми ме чака, трябва да гледам Лея. Добре, само да... Престани, няма да го правим в кола. Не ми е комфортно, не искам да го правим тук. Много ми е приятно, че Денис винаги се опитва да ме изненадва, но винаги се оказва, че иска да правим само секс. Ладно, аз съм малко. Трябва да се прибирам, майка ми ме чака, знаеш как се ядосва, когато имам уговорка с нея. Добре, успокой се. Няма да се... Опа, добър ден. Добър ден. Сержант Иванов, документите за проверка, ако може. Защо? Нещо не е. Тук не е разрешено да се къмпингува. Къмпингова ли? Ние си говорим просто. Да, бе, те всички си говорят така тук. Тук по принцип такива госпожички идват доста често. Какви госпожички? Това е моята приятелка. Госпожички, разбрахте ме много добре, много правилно. Труженички имам предвид. Моля, Вие не дайте така да и говорите, това е моята Как да приятелка. говоря? Тук само Имайте такива малко като вас уважение. идват.
Дай и документите все пак да ги видя на колата. Колата ваша ли? Не, на шефа ми. На шефа ли? Да. Добре, една проверчица да направим бърза. Справка. Дайте сега. Тук доста често идват такива двойки, труженички, така да ги наречеме. Затова ние си я викаме гората на възлишките. Служителят на реда връща документите на Денис, като им нарежда незабавно да напуснат района. По пътя към къщи Александра се чувства унизена и обидена. И Денис трябва да положи огромни усилия, за да успее да я успокои. Нямам представа защо Алекс се разпищя така. Какво направи, че съм паркирал некъдето трябва? Получи се доста тъп факт. Ако знаех Денис защо иска да идваме тук, никога нямаше да дойда. На следващия ден, след случката с полицията, Александра отново има уговорка с Денис и с нетърпение чака майка си да се прибере от работа, за да й остави малката Лея и да хупне насреща с Лавиния. За къде прозрачвам те вече? За къде си се накиврела така? Ще излизам. И къде ще излизаш, нали? Имаш да учиш. Ще се видя с Денис. Изпита как ще го вземеш? Да учих цял ден. Имам нужда малко да изляза и аз. Какво толкова? При кой ще остане детето? Мама иска само да учи и да се грижа за Лея. Аз се опитвам да съм добра майка. Като ще следваш там за нещо си, ще учиш, а като имаш дете, ще го гледаш, моето момиче. Така че не ми се прави тук. Ама все пак съм на 21, живее ми се. Ти знаеш, че трябва да отида до почтата сега да плата сметка. Като имаш дете, тази дума не е за тебе, живее ми се. Да не си го направила. Ти утре ще ни спрат тока, ако не платиме. Къде да влача бебе сега и да... Няма да излизаш, без това каза, че имаш да учиш, нали имаш изпит? Добре, да, мамо, цял ден учих. Искам малко да изляза да се видя с Денис. Нищо не Както е Денис? какво? Не искам Алекс да свиква и при всеки един отделен случай да ми оставя детето и да хуква на някъде. Ако иска да е добра майка, трябва да се научи на отговорности и на дисциплина. Денис! Ти разбираш ли, че сега като плата сметките оставаме на червено? Тотално! Напоследък все по-трудно свързваме двата края. Заплатата ми не е голяма, а всички разходи по къщата, храна за детето, за лекарства, всичко абсолютно лежи на моите плещи. От 3 месеца не съм плащала и вноските по кредита. Нещата изобщо не вървят на добре. Добре, поне ела с мене до почтата, защото няма как да вляза вътре с количката. Добре, само обличам Лея и тръгваме. Добре. От вчера не съм виждала Денис и вече ужасно много ми липсва. Само дано не мухаме пак някоя простотия като това с гората, защото беше страшен резил. С Алекс сме много близки и много се обичаме. В началото, когато роди Лея, се изплаших. Не знаех как ще се справи. Самичка, без мъж. Животът първо предстоеше пред нея, а тя трябваше да се бори чисто сама. Но сега не съжалявам, защото Лея е едно прекрасно нещо в живота ни. Не мога да си представя как сме живяли без нея. Половин час по-късно Александра чака майка си, която е влязла в пощата, за да плати сметките. В този момент изненадващо се появява Камен, колегата от автокъщата на приятели Денис. Камен, здравей, какво правиш тук? Приятел Камен е по-свестен от Денис. С Денис не извика един клиент, беше се късал с колата наблизо и не извика по спешност. Ами ти? Аз чакам майка ми, тя е в почта. Това ли е дъщеричка ти? Да, Лея. Лея? Да. Здравей, принцесо Лея! Алка си бомбон. Много сладка. Татко има ли си? Може би е там Вейда. Директора гостата на принцеса Лея. Да, но с него се разделихме още преди да я родя. Вече не поддържаме никакъв контакт. Сигурно не ти е лесно да си сама майка толкова млада. Справям се, да. Няма значение, принцесо. Важното е силата да бъде с теб. Той Камен го мислих за много смотан, а всъщност въобще не е така. Явно Денис ми е създал погрешна представа за него. И как говори на Лея, много готино се държи с нея. До сега не съм виждала мъж да се държи така с бебе. Здравей, моето момиче. Здравей. Как си? Добре, ти. Добре. Какво бе? Ти какво правиш тук? Решимаш ли в автокъщата? Всъщност, да. Аз трябва. Алекс, чао. Алекс е много готино момиче. Не мога да си обясня какво прави с този ден, какво намери в него. Той е пълен въздухар. Какво иска това ръпотер? Да не сваля. Глупости ти утре си, как ще ме сваля. Дори не можах да кажа чао на Камен. Денис като дойде и почна с неговите ревности, страшно много ме издразни. А можеше да си поговоря с Камен за Star Wars. Явно е голям фен като мене. И си тия простоти. Извинявам, не искам никъде да се навърта около това. Знаеш, че си моят съкровище. Такава 100% и е на вид. Как я гледаше само, обаче ще има да взема. Тя е само много и няма позволя на никой да се доближи. Ето пак
почва да ги мляска. Ама ще видим дали ще бъде само твоя. Денис май ще се окаже доста ревнив. Това, разбира се, показва, че ме обича, ама може да е доста дразнещо понякога. През уикенда Денис е решил да не пазарува за своята приятелка. За целта, двамата заедно с Лея са отишли в магазина, в който работи приятелката и Хана. Добре, супер, да. Направо всичките си ги пробвам. Да, ще наглеждаш ли? Да, разбира се, няма проблем. Добре, разчитам на тебе. Да. Всъщност исках да излезем само двамата с Алекс. Да отида да й купа някаква секси дрежка, обаче досадната и майка пак не искаше да гледа бебето. Направо ми писна от нея. Добре, че в магазина беше поне нейната приятелка Хана, а не досадната и сестра Фани, която не може да ме понася. Беби? Да? Говори си? Ти как мислиш? Какво правиш? Какво правиш? Стига! Представи ме, чакай да мога муската. Да. Ще ти помогна. Престани се, влеканията сме. Нищо, ела на бързо. Колко е тясно, Хана е тук, ще ни види, стига. Няма значение, тя отида да... Престани. Престани, после ще се приберем. Ела тук. Стига, чакай само да ме пробвам и сега ще изляза. Аз за много. Престани. Къде е Лея? Е, тук оставих я за 10 секунди. Къде? Тук си я оставил. Долу е. Как така остави? Е, тук е долу, бе, спокойно. Къде е Лея? Денис е ужасно безотговорен. Не мога да повярвам, че заряза бебето, за да дойде да ми се натиска в пробната. Аз се нагледнах отгоре. Милата, добре. Как можеш да си толкова безотговорен? Как ще оставиш детето само? За едно нещо разчитах на тебе и ти в това се провали. Знаеш колко ми е важно да се грижи за детето, престани. Добре, извиняй, наистина много. Не ми се извинявай, това е страшно безотговорно, как може такова отношение. Нали е добре, всичко е наред. Разбирам, че Алекс много се ядоса на Денис, той въобще не се грижи за детето. Но пък след това му става много кофти да нося добрия, той не е лошо момче. Пак оплесках нещата, не мога да се разправям с тия бебета. Пък и бабите, нали са за това да си ги гледат? Ние с Алекс да си читкаме напред, назад. Много ми се ядоса този път. Абе, те бабите не са ги родили. Така че... Нема да викаш така, защото като станеш стар, ще видим. Трябва да измисля нещо да оправя нещата. След позорната случка в магазина, когато Денис зарязва коричката и напълно се проваля като кандидат баща на Лея, той се появява внезапно в дома на Алекс, амбициран да докаже, че не е само безмозъчен любовник и че може да се справи с грижите за малкото момиче. Какво правиш тук? Здравей, Алекс. Това е тази кукла. Това е нещо, с което искам да ти докажа, че наистина мога да бъда по-сериозен човек. Какво да ми доказваш? Ай, казвай по-набързо, че е много да учи. Наистина много съжалявам за това, което направих в магазина, не бях прав. И какво целиш тази кукла? Тя не е обикновена кукла. Тя е специална, за напред, че ми помогне да бъда по-добър баща с Лея. Май все пак има надежда Денис да стане по-сериозен. И дано да е така, защото той иска да е с мен, но аз вървя комплект с детето. Купих тази кукла за 40 кинта и четох инструкции в интернет за това как се гледат бебета, обаче честно казано, тази работа въобще не е за мен. Чакай, гледай как го стягаш, не така. Е, хубаво де, добре де, само бъде хубаво, няма да как не да се стане. Е, така. Ще стана спет по бебето, обещавам. Сигурно съм. Сериозно, ти казвам. Денис е много сладък и забавен и е толкова трогателен с това желание да помага с бебето. Искам да заживеем заедно и да стана баща на Лея. Чакай да ми минат изпитите. И да искаш да станеш баща. Първо да свършат тия работи и после мислиме за... Да бе, така е по принцип, ама имам си мой апартамент, искам да заживеем заедно. Не изкарам кой знае какви пари в автокъщата, обаче в смисъл и нашите като видят, че съм олегнал и имам желание за семейство, ще развържат кисиите. Добре. Ти не искаш? Казах ти, нека да минат изпитите и ще видим какво ще става. Добре, много ясно, разбрахте, разбирам се. Ето, гледа се разплака, отивам да видя. Добре, ходи. Звъни му ли любовницата, приятели? Ало. Да.
20 минути. Идвам, добре. Добре, ще. Да, бе, шефе, няма проблеми, всичко ще е наред в автокъщата. Да, ще свърша работата, обещавам. Както се разбрахме, да. Да, тръгвам. Тръгвам, ей сега. Айде, чао. Ето, сега се лакала, так му удобен момент да измениш памперса, да покажеш какво си научил. Айде. Да, душичко, обаче няма как, просто шефа ми звънна, имам адски спешна работа да свърша. Извинявай, забравих. Извинявай, следващия път ще се реванширам, обещавам ти. Денис успява да хвърли прах в очите на Александра и да я убеди, че има желание да се грижи за нея и за Лея. След като взема един от изпитите си, Александра решава да му направи приятна изненада, като го търси на работното му място. Денис, къде е? Тук ли? Денис? Да. Ти явно не знаеш? Какво да знам? Ами, той вече не работи тук. Как така не работи тук? Ами, уволниха миналата седмица, взе най-скъпата кола на гаража, кола за 200 бона, смачка на едно колче, въобще стана доста голям филм и го уволниха още преди една седмица. Значи той ме изурил, така ли? За кое? Каза ми, че вчера идва тук по спешност. Вчера? Да, вчера. Не, няма Трябва как. да се свържа с него, не знам какво се случва. Че е уволнен преди една седмица. Денис също щеше да става сериозен, искаше да се грижи за Лея, да живееме заедно и какво ли още не. Пълни глупости. Лъгал ме цяла седмица, че ходи на работа. Звънях му, писах му SMS и какво ли не. Не ми отговаря. Всичко наред ли по теб? Да, всичко наред, взех си изпитите. Като цяло се получи доста тъпа ситуация, защото на мен не ми е стила да говоря за хората гърба. Не обичам да го дая какъвто ще да е Денис. Но пък от друга гледна точка е кофта, че премълчавам нещата пред Алекс. Но то ни в клин, ни в ръкав, нито да я кажа, нито да не я кажа. Като цяло тъпа ситуация доста. Не знам какво става, трябва да го намеря да говоря с него. Съжалявам, тръгвам кабели, чао. Чао. Не мога да разбера Алекс какво е намерила в него. Той е супер голям тапанар. Не мога да разбера хубаво момиче какво прави с него. Така си е. След един час Александра се среща с най-добрата си приятелка Фани и двете се разхождат пред жилището й. Въпреки че напоследък не се разбират много добре заради Денис, Фани е готова да изслуша разочарованата си приятелка. Александра тъкмо споделя за лъжата на Денис, когато се появява самият той. Много добре знаеш, че работа не беше за мен. Просто трябваше пред баща ми да се докажа за всичко бъде наред. Добре, защо трябваше да ме лъжеш? Защото всичко си има обяснение. Ти, какво направи с изпита? Взе го, какво значение има? Браво. Колко още един ли ти Какво те интересува? Имам уникална изненада за тебе за края на изпита. Вчера не ми отговаряше, днеска ме питаш как? Казвам ти, всичко ще бъде наред. Изненадата е направо супер. Колко още изпита ти остава до края на сесията? Опитва се да те подкопиш нещо. Какво? Не се меси, ти казах, аз се разговарям с нея. Общо имаш ти. Не ме интересува, как че няма общо, тя ми не е приятелка, много ясно. Да, ама на мен ми е гадже. Не мога да се месиш. Да, на мен ми е приятелка, така че имам нещо за теб. Денис е подготвил изненадващ подарък за Александра. Страхотен бански костюм, който тя веднага харесва. да, страхотен е, че го носиш при бебето, като му взимаш храната от магазина. Възможно е и там да го носи. Възможно е на Тенерифе да го носи. Къде? О, Боже, то Денис. И на Тенерифе не ма идат, ама иде. Тенерифе? Какво? Това е за теб. Какво е това? Екскурзия за 5 дни в най-луксозния хотел в Тенерифе. Само аз. Много добре знаеш колко да манипулираш, бе. Това е страхотно. Се опитваш да манипулираш така. Откъде? Я манипулирам. Баща ми умекна, знаеш. Трябваше му само да му докажеш, че мога да съм по-сериозна, че мога да си намеря сериозна приятелка. Александра, Почва какво ще сериозна работа. връзваш? Преди да се месиш ти. Просто показвам на момичето, което обичам. Престани, какво има? Виж, Алекс, аз трябва да ти кажа нещо. Той няма какво да ти обясня, тя само ти завижда, не ли виждаш? Няма приятел, само се меси в нашите отношения. Много добре знае, че не мога да намери такъв като мене и не мога да повярва просто колко много те обичам. Това въобще не е вярно. Аз ще отидеш с него в Тенерифе. Вече завиждаш по това отношение. Отидете си на почивка на екскурзия. Защо го нападаш така прекаляваш? Аз не падам, бе. Аз си заминайте, бе. Не на Тенерифе, на Марс да я заведе, ако иска. Нищо не става от това. Много се радвам, че с Денис се изяснихме и че си е намерил нова работа. Бях му споменала, че ми се ходи в Тенерифе, но не можех да си го позволя. Никой никога не е правил такова нещо за мене. Да, Фани да ми се разкара от главата. Мисля, че вече се скараха окончателно и повече няма да се меси в нашите отношения.
Александра напълно забравя за лъжите на Денис и вече се е размечтала за бъдещата ваканция на Канарските острови. Прибира се вкъщи и няма търпение да разкаже на майка си, но я намира да търси съсредоточено нещо в компютъра. Мамо, трябва да ти кажа нещо. Слушаш ли ме? Мамо! Имам работа. Проверявам за бързи кредити, защото толкова яко сме го загазили. Добре, слушай, искам да ти кажа нещо. Знаеш какво да направи Денис? Пак ли Денис? Да, слушай. Ще хода на Тенерифе. Подари ми билети. Ще си те. Абе, мамо! Какво? Слушай, знаеш колко съм щастлива, знаеш каква мечта ми е да отида, погледни. Ето ми билетите, ще ме води на Канарските острови. На Канарските острови? Да. И аз съм щастлива. Бързия кредит е с 50% лихва. Не мога да повярвам, че майка ми реагира така, вместо да се зарадва за мене. Знам, че напоследък има проблеми с парите, ама... Еми, продай билетите, това е най-добрия вариант. И банския там го продай, че е зле работата. Ще дойдат да ви търсят. Аз ще почна работа и ще помагам. Това ми е мечта от малка, ще си взема и... Алекс, дъщеря ти утре няма какво да яде. Нямаме пари. Ти си ми ходиш на Тенерифе. Ама аз нищо няма да изхарча, бе, мамо, всичко плаща той. С Денис. А пак с Денис да забрави, че си ходиш някъде. Александра се скарва с майка си, която настоява тя да не ходи никъде, а да си гледа следването и детето. Конфликтът ескалира и двете си разменят силни и остри думи. Не мога да позная собственото си дете. Алекс беше толкова отговорно и сериозно момиче, а покрай това Денис направо се е побъркала. Станала същата лигла, арогантна като него. Нищо не ми пречи да гледам Лея, аз я обичам. Но няма да го направя, защото нещата отиват на зле. Бъде, приятели, това май беше някакъв отказ. Нека да проверим за друго. Такова нещо. Бех пуснала това, сега това. Но то май верно си върви така. Разстроена от скандала с Румяна, Александра се затичва към жилището на Денис, за да му се оплаче от реакцията на майка си. На стълбата обаче вижда приятеля си в интимна близост с непозната жена. Какво става? Не е това, което си пред. Това си ти, бе! Алекс. Чакай, от това си ти, какво се успокоя, бе? Ще ти обясня. Какво да ще почне обясняваш, бе? Това е тайна, бе! Кой си? Абе, бе, това е тук, бе! Аз не съм спокойно, бе! Правиш преградката на качи, бе! Ще ме докосва, разкарай се от тук, бе! Не ми да се спокоя, бе, по колко ме се не разкарай се от тук, ти изчезе веднага! Аз обичам, че ми говориш така, някакво би. Аз съм приятелката му, ти това си, бе! Аз ти дай ме докосва, бе! Аз бях ти, че ще ми кръщиш. Аз съм приятелката му, как ти това си, какво правиш тук? Аз съм докосвицата. Моля, това си ти, аз се победи, бе! Просто какво приличаш, бе? Това не певица, бе! Вау, там малката какво се разпение, не знам, къде ще изхъбва гаджето, какво толкова се е случило, голяма работа. Ние с него се познаваме от доста време и се виждаме, чат-пат правиме си секс, забавляваме се, просто защото ми е удобен, младо симпатично момче, но честно казвам, от него нищо не става. Голямо ли кенце? Това е тая по Денис, бе! Какво си ми обясняваш? Това е тая! Отивай си на къщи! Отивай си ти наш работа тук, бе! Мойно пръса! Какво става, ми обясни, бе? Това е тая! Тая е с 10 години по-голяма от тебе, бе! Знам, Какво знаеш, бе? с нея. Моля! Да, в склада за боила. Ти работиш с тази! Да, аз съм менеджер в нейната фирма. От кога ми се веряваш, бе? Страшен гав стана. Направо тази Николета обърка пак всичко. Тя не ми е никаква. С нея се чат-пат като приятелчета, но нищо повече. Няма нищо в отношенията ми с Алекс. За един ден останеш там, веднага за горял нещата си. Какво се спокоя, бе? Не докосвай никога повече, не искам да те виждам. Разкарай се. Алекс, ела. Аз исках да отида да изненадам Денис, всъщност аз останах изненаданата. Не мога да повярвам, че този човек, който казваше, че ме обича и иска да живее с мен, ми изневерява. И то с тая мърва, дето е с поне 10 години по-дърта от него. След като хваща Денис в изневяра със съседката му, Александра е напълно разбита и сломена.
Няма сили и кораж да погледне майка си в очите и по тази причина първо се обажда на приятелката си Фани, с която от доста време не са се виждали. Моля те, остави телефона, искам да поговоря с теб. Александра споделя с Фани мъката си от изневерата на Денис и се извинява, че не се е вслушала в предупрежденията й по-рано. Извинявай, наистина. Трябваше да те послушам по-рано. Виж, Алекс, мисля, че аз трябва да ти се извиня. Ти ли? Да, трябва да ти кажа нещо, което трябва да ти го кажа от доста отдавна. И се намирам сили да ти го споделя. Здравейте! Как сте? Въобще не искам да го послушам. Алекс, какво става? Здравей. Всичко наред ли? Какво става? Отново не успях да кажа истината на Алекс. Тя най-вероятно ще ме намрази, ако я кажа. Изпитвам ужасен страх да й го кажа, но ще трябва да го направя. Какво се случва? Детето не е наред. Не, детето е наред. Ами, какво е тогава? Денис, какво може? Какво днес? Фанала го е на къл. Ясно, значи си ме разбрал за Ваня. За Ваня? Ами, да, понеже, нали, ти каза кълъп и аз... Каква Ваня? Не, Аз говоря за она Николета. Коя е Ваня? Как няма значение? Кажи която е, докато е бил с мен, е бил и с някаква Ваня ли? Всъщност, да, аз май малко сгазих тук. Какво си сгадил? Кажи ми, какво става? Ти виждал ли се това Ваня? Ваня всъщност е една сервитьорка, с която той се виждаше от време на време. И ти си го знаел всичко това? Аз откъде знам, че то църво изневерява с цяла София. Това е моята вина. Аз не е в мой стил да ходя да говоря с гърба, колкото и да е смотан. Правиш ми се на приятел и не можа толкова да дойдеш да ми кажеш. Какво значи да ти Ти казвам? ще ме гледаш като бобачка с него. Как да не е твоя работа, нали си ми приятел? Може ли такова нещо? Какво е това? Как да ти кажа, аз не искам да се мешам на хората. Какво значи да я Как се да се порти аз така? Не знам, просто не искам да говоря с тебе. Ти си комплексара. Толкова не можеш да ми кажеш. Никала. Не, ти го заклана направо. Нали знаеш, че той ти харесва доста. А то Камен не знае за всичко и е гледал как Денис ме унижава. Не мога да повярвам, че е толкова слабохарактерно нищожество. Александра се прибира съкрушена вкъщи. Майка й я очаква настроена за поредния скандал, но като научава какво се е случило, майчинското й сърце се изпълва с жал към наранената й дъщеря. Алекс й казва за изневерите на Денис и че всички лоши предчувствия на Румяна по отношение на връзката им са се оказали напълно верни. Много съм глупава. Лиси, ти си моето умно, блестящо, прекрасно момиче. Всичко ще е наред. Не знам какво ще правя. Въобще не искам повече да се занимавам с момчета. Нищо не искам. Искам да сме си двете и да си до мене, както винаги, да се подкрепяме. И ще се подкрепиме. Това ще мине. Ти винаги ми помагаш за Лея. Хората минават през тия неща. Още че ти го разбера по този лош начин. Милото ми момиче. Като я видях така разбита, направо сърцето ми щеше да се прасне. Откъде се взе той кретен Денис? Направо ми да отиде да го почна с шамари. А сега дъщерята те чака да нахраниш. Добре, мамо. Много благодаря. Няма защо да ми благодариш. Ти си ми дете, винаги съм насреща. Мамо прави всичко за мен и Лея, аз с нищо не й помагам. Даже напротив, създава ми допълнително проблеми. Много добре знам, че имаме затруднения с парите и че не е плащала някакво вноски по кредита. Трябва веднага, като си взема изпита, да се опитам да започна някаква работа и ще видим, може би ще успеем да се справим с гледането на Лея на смени. 3 дни по-късно Александра вече се е взела в ръце след удара с изневерите на Денис. Поела е грижите за детето си и чете усилено за последния изпит, докато майка й прави неистови усилия да срещне финансовите предизвикателства, пред които е изправено семейството. Алекс! Алекс, моля те. Махни се от тук. Моля. Разкарай се. Алекс, много съжалявам. Разкарай Искам се. да ти обясня нещо. Алекс, Не искам да те слушам, махни се. Александра не желая да говори с Денис, но той настоятелно я преследва в парка, защото има предложение за нея. Имам оферта с тебе си. Ще дам 2000 лева. Моля. Не знам колко много ще ти свърши работа с мен. Моля те само 2 седмици да се преструваш, още че сме, че всичко е наред. Нищо не искам от теб, не ти искам парите, не искам да те виждам повече. Алекс, моля те наистина.